Да стоплим хладните пролетни дни с този загряващ и богат масала чай с рози. В класическата аюрведична напитка добавяме българска роза за добро настроение, мек флорален нюанс и допълващ детокс ефект. Нужните продукти за 1 литър чай: 3 супени лъжици насипен чай от рози Roses Mark, 3 см корен пресен джинджифил, 1 чайна лъжичка карамфил, 1 чайна лъжичка шушулки кардамон, 1 лъжица зърна черен пипер и 3 пръчки канела, 1/4 чайна лъжичка шафран по желание, 1 литър вода, 200 мл мляко, краве или растително, и мед за подслаждане по желание. Приготовление: джинджифилът се нарязва на ленти и се поставя в малка тенджера заедно с всички съставки без млякото. Добавя се 1 литър вода и се вари около 15 минути на умерен огън. Когато чаят е готов, се прецежда и се сервира с мляко. Подслажда се по желание. За още рецепти с роза и информация за полезните свойства на българската роза в храната, последвай Roses Mark.